селата, не знаеш ли какво говорят хората? Казват, че всяко има странно момиче. В смисъл, какво искаш да кажеш? Казват, че омагаза няколко души и вече са изцяло под нейн контрол. Това са глупости. Няма да ги нападна. Защо? И ако е хората. Не те тя е много Никол ми говори някакво вещи. Иска да превземе селото. Леле, Яко, никога не съм виждал вещици. Тя нарича касиерката в местния хранителен магазин. Но тя всъщност не изглежда като вещица. Само грима е странен. Не вярвайте, ако не искате. Но ще ви кажа нещо. Ако дойде вещица тук, аз... Нямам до последно. О, и как ще я защитиш? С... мен или сте против мен? Що е толкова развълнувана? Не знам, че си измислила за тази вещица. Мамо, ти чувала ли си за тази вещица? Какво? Вещицата! Казват, че ходи по градове и села и пленява хора и къщи. Сега са станали нейни слуги. Казвала съм, че TikTok няма да доведе до нищо добро. Какви глупости. Това не е глупост. И другите не ми вярват. Сега и ти не ми вярваш. Казвам истината. Добре, къде го чу? Всички по улицата говорят за това. Успокой се. Не съществуват вещици. Всичко това са приказки. Никой няма да ни нападне. Всичко е наред. Интересно, коя е тази вещица? И на мен. Това е глупост. Сигурна съм, че това е просто възрастна жена, която обикаля от къща на къща и вдига врява. И също няма нужда да се притесняваме. Добре. Чакаме ли някого? Ами, не. Хайде да отворим вратата. Какво? Ами ако това е онази вещица? И какво да не откачи? Наистина ли вярваш в приказките на Никол? Давай, хайде. Там няма никой. Здравейте, хора! Можете ли да ми помогнете? Не мислиш ли, че прилича много на Кристина? Ами, малко. Малко. Изглеждат еднакви. Кристина? Това ти ли си? Кристина? Коя Кристина? Да, Кристина. Аз съм. Да, аз съм Кристина. Добре, Кристина. Не трябва да забравям. Не трябва да заподозрят нищо.